Париж като Бейрут или като Багдад. Кървавият петък 13-ти разтърси Франция из основи. Най-мрачните кошмари на френския политически елит се сбъднаха. Тероризмът няма да унищожи републиката, защото републиката ще унищожи тероризма. Да живее републиката, да живее Франция. Най-мрачните дни предстоят. Истинската война, която Идил обяви на Европа, все още дори не е започнала. А можеше да бъде и по-лошо. Трима атентатори камикадзе на препълнен стадион успяха да убият само себе си и още един човек. Но мъжете, носещи автомати и избиващи безразборно хора в кафенета и заведения, сами по себе си са ужасяващи. Улиците на Париж са притихнали. 12 часа след най-кървавите атентати във Франция, хора мълчаливо се събират пред полицейските ограждения. Някои едва сдържат сълзите си, други не могат да ги прикрият, молят се. За мир на душите на загиналите, за близките им, за себе си, за своите близки, за да не се повтаря кошмара. Днес се чувствам опустошен. Трябваше да дойда тук, за да почувствам случилото се и да го осмисля. Това е трагедия. Мисля, че е знак, че всички ни очакват труден живот. Нашият живот от тук нататък ще бъде изпълнен с това. И няма начин да бъде спряно. Имам нужда да бъда тук. Не искам да плача. Не искам да се страхувам. Просто искам да отдам почит. Когато една петъчна вечер през ноември кошмарът се превърна в реалност, френската полиция и разузнаването бяха попаднали в капана на незнанието. В момент, когато ресурсите на 90% от разузнавателните служби са насочени към Идил, внимателното планиране и прецизното изпълнение позволиха на група джихадисти да извършат най-жестоките и кръвопролитни терористични актове в историята на Франция. Пред очите ми видях хора, които бяха ранени, окървавени в носилки, ги изнасяха. Някои бяха мъртви, други бяха живи. Пред очите ми видях един от терористите с автомат Калашников с червено яке, който тичеше и беше гонен от полицията. Не видях го, просто по улицата, че тичеше. Франция има още от какво да се страхува. Мрачна и зловеща ирония ли е, че при неумолимото показване на военна сила и полицейско присъствие по улиците на Париж след атентата срещу сатиричния седмичник Шарли Ебдо през януари, атаките стават под дългия нос и големите уши на службите. Концертната зала Батаклан е на по-малко от 200 метра от офисите на Шарли Ебдо. Бях в бара, когато чухме фойерверки или мислехме, че са. Обърнах се и видях двама млади мъже, не по-възрастни от 25, с автомати Калашников. Казаха ни да легнем на пода. Легнахме. Всички легнаха, но те продължиха да стрелят. Нападателите имат ясна тактика. Вместо да се целят в определена общност, евреи, журналисти или политици, те се прицелват във всички. Целта им – да убиват, да леят кръв, да предизвикват страх. Този, когото видях, носеше черен анцук на бели черти. Не беше на повече от 25 години. Беше изключително спокоен. Това наистина ме изненада. В един момент се обърнах и се запитах дали наистина стреля с истински куршуми или не. Тогава видях да убива един човек и разбрах. Кои са тези хора, които хладнокръвно убиват повече от 130 души? Разузнавателните служби смятат, че белгийски гражданин, пътувал до Сирия, е организаторът на терористичните атаки в Париж. 27-годишният Абдел Хамид Абаут изглежда, че е един от организаторите и на няколко други планирани атаки в Европа. Доволни ли сте от живота си? Този унизителен живот, независимо дали в Европа, Африка, арабските държави, Америка, доволни ли сте от този живот, този унизителен живот, докато се наричате мюсюлмани? Все още ли си позволявате да се наричате мюсюлмани? Случайно или не, само преди няколко месеца в списание на Ислямска държава се появява интервю с ислямист, носещ същото име и известен като Абу Умар Ал-Балджики. Той се хвали как е пътувал в цяла Европа, без въобще полицията да му обърне внимание. Търсете гордост и чест. Ще я намерите само във вашата религия. Вие ще я намерите единствено във вашата религия, в джихада. Тук във Франция първо има 6 милиони мюсюлмани, от които могат да намерят хора, които да ги превъртат и
да ги направят войници. Това е много практично. Те, но много по-лесно е за френски муслимани граждани да отиде до Сирия, отколкото американец да отиде до Сирия да се върне. Броени дни след атентатите във Франция, в брюкселския квартал Моленбек започва масирана полицейска операция. От десетилетие Моленбек се е превърнал в уютен дом на ислямисти и терористични клетки. Наричат го кварталът на много религии, мястото, където няма значение дали си облечен с традиционна мюсюлманска роба, носиш бурка или тюрбан. Мястото, където радикални ислямисти се подготвят да посрещнат съдбата си. Там живеят и братята Абдеслам, единият от които се самовзреви пред стадиона, на който се играеше футболен матч. Познавам го от дете. Беше много приятен човек. Наистина съм шокиран, че той е направил нещо такова, защото не изглеждаше ислямист. Беше добре облечен, носеше дизайнерски дрехи, нямаше и брада. Много умно момче, ходеше на училище, интелигентен. Наистина съм шокиран. Така се оказа, че големите проблеми на Европа са както външната заплаха, така и роденият, отрасъл и оглеждан на европейска почва тероризъм. Преди 10 месеца атентатите срещу Шарли Ебдо и еврейския супермаркет също бяха извършени от терористи, които са френски граждани. Няма такива граници, които са действат тук, които идват от там. Исламската държава е навсякъде. Няма нужда да отидете там и да се върнете. Може да се стоите тук и да бъдете войник и да вземете заповеди от Сирия или Ирак или Йемен. И където е, има емир, който ви дава зелена светлина за действие. Експерти смятат, че нито Франция, нито Евросъюзът имат силите, възможностите, средствата или правното основание да предприемат широкомащабни превантивни мерки, базирани на всяка една незначителна разузнавателна информация. Мерките за дерадикализация, предлагани от контратерористичните експерти, пък са продължителен процес, който струва много скъпо и изисква съвместни усилия в областта на образованието, здравеопазването, пазара на труда, разузнаването. Няма лекарство близко. Лекарството трябва да идва от ислямския свят. Като почна генерал Сиси, когато изнася реч за новата година, каза, че трябва да се реформира ислама. За ислямския свят е много трудно да се приеме. Тази трансформация като християнството трябва да бъде много, много стоци години по-бързо от християните, защото сега информацията върви по-бързо, но ще бъде дълго време. Другият проблем. Ислямистите радикализирали се в раздираната от гражданска война Сирия. Официалната статистика сочи, че поне 570 френски джихадисти са успели да стигнат до Сирия, за да се бият на страната на ИДИЛ. Някои ги описват като бомба с закъснител, която ще се взриви, когато те се завърнат в Европа. Всъщност, голям проблем са не само те. Проблем са и онези тихи хора, които се събират в кафенетата и заведенията на Стария континент, за да се радикализират помежду си, за да превърнат омразата си към западното общество и неговите ценности в кръв и смърт. Тя е в плана, голям план, който е апокалиптичен план, надълго. Искат на по-късен етап. Искат конфронтация и след това те ще съберат муслиманския свят с тях. Това е написано, това го четат, това го учат. Трябва да се смени мисленето на муслиманските хора, на западните хора, на техните правителства. След това тази опасност може би да изчезне никога. И независимо какво прави полицията, с каква разузнавателна информация разполага, терористите винаги са крачка напред. През последните години Европа затегна законите, за да се бори по-ефективно с тероризма. Това обаче, като че ли се оказва недостатъчно. От януари насам Франция живя практически на всеки два месеца с опит за атентат осуетен. Нека припомним миналото лято, август месец, осуетения атентат в скоростния влак Амстердам Париж, където само на месеца на пътниците, смели пътници, осуетиха задействането на взривно устройство. Да припомним юни месец обезглавения шеф на предприятие от свой служител по чисто ислямския ритуал и опита тогава да бъде взривен химическия завод. Така че Франция от януари живее периодично под терористичната заплаха. Проблемът е всеобхватен. Всяка година около 6000 европейци отиват в Сирия, за да се присъединят към терористични групировки. Една трета от тях
или 2000 души са граждани на Франция. И дори масираните бомбардировки, които Франция нанесе срещу град Ракка, сочен за столица на ислямистите, не могат да решат проблема. Така, дни след като Париж беше окървавен от Версай, в историческо обращение към депутати и сенатори, президентът Франсуа Оланд обяви, че Франция е във война. За да я спечели, се налага увеличение на средствата и числеността на службите за сигурност. Оланд поиска и промяна в Конституцията, включително и възможност за отнемане на френско гражданство, за да ограничи притока на терористи. Терористичните актове от петък са обявяване на война. Те са агресия срещу нашата държава, нашите ценности, нашата младеж и начина ни на живот. Те бяха нанесени от армия от джихадисти, която воюва с Франция, защото ние сме държава на демокрацията и правата на човека. След речта си Олан беше изпратен на крака от депутатите и сенаторите, а накрая всички изпяха патриотично националния химн. И докато последните акорди все още звучаха, се надигнаха гласове, че исканите мерки ще нарушат гражданските свободи, ще потъпчат правата на хората. Чувствителността на френското общество и политическа класа към гражданските права и индивидуални и групови е такава, че аз не допускам, че е възможно да има промяна на конституцията, която доведе до ограничаване на гражданските права. Ако внимателно последим логиката на това, което беше изложено днес в речта на Оланд, тя е точно обратната. Сегашният статут на извънредно положение, в който сме в момента и който е продължен за 3 месеца, е всъщност като че ли мислен за едни по близки до военни действия в цялата страна. Той не е достатъчно гъвкав. Идеята тук е да бъде създаден междинен режим, който да позволи в ситуации на терористична заплаха държавата да има повече инструментариум, без обаче да се ограничават гражданските права и свободи. И след кървавия петък, Оланд като че ли започва да осъзнава, че Башар Асад може да бъде съюзник в борбата срещу ислямистите. Но остава проблемът. Ако ИДИЛ бъде разрушена като организация, къде ще отидат онези хиляди джихадисти, които са воювали на нейна страна и не са загинали? И тъй като Европа е географски близо до Близки изток, ще се окаже, че тя е логичната им дестинация. Пристигнали на Стария континент, те едва ли ще се откажат от възгледите си. Дори напротив, като отмъщение и като призвание, ще се опитат да радикализират и да включат в редиците си още последователи, за да се завърти колелото на терора отново. Във външно-политически план Оланд заяви нещо много съществено. Той подава ръка и на Путин, и на Иран, в една широка международна коалиция, която да координира ударите срещу Даеш. Той дефинира по един много ясен начин кой е врагът. Врагът е Даеш. Интересно е нюанса в позицията му относно Башар Ал-Асад. Нека припомним на зрителите на Нова, че Оланд беше този от западните лидери, който най-много настояваше за военна интервенция срещу Башар Ал-Асад преди 2 години, когато той използва химическо оръжие. И докато Европа не излезе с обща стратегия и общи закони срещу радикалните ислямисти, докато не започне да работи с мюсюлманските общности, с техните религиозни лидери, с техните духовни лидери, с учителите им, с децата им, с младежите, докато не положи всички усилия, за да ги накара да приемат европейските ценности, тероризмът ще намира благодатна почва, върху която да вирее и процъфтява.